Не знам на кого му пука, обаче днес ще ви покажа каква техника нося, когато снимам сватби. Тия клипове бяха модерни преди доста време, но Младен направи такова преди няколко дни и разбира се реших да го изкопирам. Другата причина е, че защото мисля, че съм събрал всичко, което искам да нося. Не мисля да инвестирам в повече техника, поне за сега. И ще ви покажа с какво работим. Значи това са двете чанти. Това е Manfrotto Cineloader L. Доста голяма чанта, събира всичко. А това е Manfrotto Multiloader, може би. Същата серия, раничка. Отваря се навсякъде, ще започнем с нея. Най-отгоре имаме дрон, R2S и дистанционното с големия екран. Не знам дали се вижда, тия гардчета, които са за джойстиците, са супер удобни, за да не се налага да въртиш постоянно тъпите врътки. Така, тук имаме DJI Mic 2 в бяло и в черно. Черния в момента на мен. Използвам само микрофончетата, за да записвам на тях. Не се занимавам с приемници, записвам на тях и после синхронизирам. Якото е, че са в 32 битов звук пишат и съответно имаме бяло и черно. Така, другото, което имаме в тая раница, ND филтри за дрона, още една батерия за дрона и общо взето това. Някаква друга дреболия, ако трябва да нося, обикновено стои там. Якото на тази раница е, че може да се отваря по много начини. Примерно, ето това е основният начин, като съответно може да се отваря и отстрани, може това да се разгъне цялото, но това е най-лесният начин. Тук имаме гимбъл с всичките му допълнителни дръжчици, батерии, плочки и така нататък. Това е Ronin 3, стандартната версия, като тук имам един преходник, който прави NPF батерии към USB Type-C с Power Delivery. От това си зареждам камерата, защото не ми се сменят батерии и не искам в най-важния момент да ми умре батерията и да казвам: чакай, не дей да режеш тортата, трябва да сменя батерията. Не е забавно. Кълъвче за филтри. Използвам ND филтри навсякъде, като най-добрите, поне според мое мнение, са на Seven Artisans. Много добра цена, супер качество и най-важното, имат това, където стърчи и не трябва да гадаеш къде да го завъртиш и не ти влиза пръста в кадъра, и имат твърди стъпки. И ако ги щупя, не ме бърка особено. Другия плюс е, че те си идват със собствена капачка, така че който е ползвал филтри до сега, знае, че капачките на обективите обикновено не пасват на филтрите. Общо взето това има тук. От време на време има един празен джоб, който зависи от ситуацията. Слагаме нещо и там. Така, мърдаме тая раничка настрани и отваряме голямата. Много яка раница, защото е с твърди стени, твърд капак, може да качвате неща отгоре и е доста така приятна раничка. Тук едно от основните много яки функции на тази раница, чанта всъщност, е, че мога да си побера цялата камера, както е с рига. А какво имаме на рига? Това ми е основната камера. Имаме Lumix S1 Mark II, клетка Small Rig. В 90% от времето стои 24-60 на 2.8, много хубав обектив. Дървената дръжка на Small Rig, просто като усещане най-удобна. Имаме Ninja 5, който го ползвам само за монитор, той не записва. И Rode NTG Video,
Най-важното на този микрофон е, че има въртка за усилване на самия микрофон, където е много рядко срещано. Нинджата и камерата са захранени от 2 маунт батерия, като Lumix имате и това дъми батерията с Type-C, което е супер удобно. Това, което аз съм направил на 3D принтера ето е тази джаджа, не знам дали ще се види, но това е на Small Rig плочката за V-mount батериите, която се въртка. И ето тук съм си направил поставка за SSD-то, която с болчета се хваща за обратната страна на V-mount плочката и с място, където човек да си завърти екрана. Така че всичко се храни от една 99-ка батерия, монитора и камерата, записва на SSD. Ако нещо се случи с SSD-то, не искам да съм там, но записваме проксита на SD картата, да, с по-гадно качество са, но ги има. Общо взето това е рига. Това е основната камера, с която движа почти през целия ден. Тежи доста, но пък е доста удобна за снимане от ръка и за човек да бъде максимално стабилен. Продължаваме напред. S5 Mark II, чисто без почти нищо на него, стои само плочката за гимбала. Обикновено на него живее една 35-ица, която снима през по-голямата част от времето. Както казах, зарежда се от този адаптер на Ulanzi, който е закачен на гимбала. Още едно обективче, 50 на 1.8. Това е едно също от причините, заради която ползвам Panasonic, защото тези обективи на 1.8 са в един размер всички и не трябва да пребалансираш, като сменяш гимбала. Като ги сменяш на гимбала. Още една V-mount батерия. 99 Вт-часовите батерии издържат точно 4 часа. 4 часа нинджата и камерата и запис на видео. Знаете как се снима видео на сватби. Клипове постоянно, а камерата почти не се изключва при мен. В тази 3D принтирана кутийка стои камерата, която ми снима в момента, която е Osmo Pocket 3. Използвам я, когато ми трябва широк кадър с гимбал, за да не въртя обективи заради един бърз кадър и понякога ме спасява много като допълнителна гледна точка. Имам чантичка с батерии, общо взето малко NPF батерии, малко кабели, малко батерии за Panasonic, които реално не ползвам, защото се захранва почти винаги от някъде другаде. И зарядно на Anker 140 вата, което зарежда голямата NPF батерия за около 2 часа и малко. Най-важната чанта, без която никакъв шанс, това е тази на Tenba Toolbox 6, другата е Manfrotto нещо си. Тук живее наистина техниката, без която не мога. Тук живее Zoom F3, рекордера, който записва ритуалите и всичко в ресторанта. За него кабели, още кабели, допълнително захранване, допълнителни батерии. И тук имаме Rode, какво беше това? Rode Wireless Mic. Така ли се казваше това нещо? Бежичните микрофони на Rode, първата версия. Тя ги използвам с най-скъпото парче пластмаса, с което разполагам. Интервю комплекта на Rode. Пластмасова дръжка с ветробранче.
Използвам ги да вземам интервюта на гостите, защото да не им закачам микрофони всеки път и да не се чуят какво се правят с ръцете. Но това наистина е абсолютно тъпо, скъпо парче пластмаса, но пък върши страхотна работа. Тук имаме други дреболии, които почти не се използват. Просто стоят там за всеки случай. Пред няма почти нищо. Има ето тази много яка 3D принтирана кутийка за SD карти. Тук съдържа 4 по 3, 12 фул размер SD карти и няма къде да отидат. Почти не ги ползвам, защото пиша на SSD-та, на S5-цата има 256 гигабайта две карти, които общо ми стига за 4 ангажимента. И това е! Освен всичко това, имаме един статив на Sirui, един монопод на Manfrotto, но те ми стоят в колата, не ги вадя. А целият този цирк го разнасям с тая количка. Тая количка е почти най-глупавата от Decathlon. Да, има много по-хубави колички, но те са много по-тежки, вземат много повече място и не на последно място са скъпи. Това, което ме спечели тази количка е, че се сгъва ето така. Няма друга, взема много място в багажника, но въпрос на време е просто да отворя, да метна това вътре. Това, 2 статива и да си хоря. Аре, чао!